да купим обувки на Валю и така се прибирахме и... Група лица в различно съучастие, чрез използване на заплахи, с насилие, увреждане на имущество и нанасене на телесни повреди, са принуждавали лица, някои от които са непълнолетни, против волята им да поемат имуществено задължение в различен размер. През този период от време, до момента на реализацията за вчера, бяха събрани много данни в тази посока, както оперативни, така и други. И в следствие на това се взе решение да се пристъпи към реализация. Какъв е механизма на действие на лицата, които са с обвинение? В общи линии то е, мога да го разделя на два начина. Един е предоставяне за продажба от тяхна страна на други лица, продажба на наркотични вещества и в последствие, след като не може да се върне на време сумата от продажбата, започва налагане, ще използвам термина глоби, които глоби продължават продължително време. И втория начин, установяване от страна на обвиняемите на лица, които разпространяват наркотични вещества и съответно налагане на принуда върху тези лица от страна на получилите обвинение извършители да им заплащат, пак ще използвам термин, така наречената такса спокойствие. Мога да кажа, че приходите, реализирани от тая престъпна дейност, са доста повече, говоря за така наречените глоби и така наречената такса спокойствие, са доста повече от самото разпространение на наркотични вещества от въпросните лица. Четири лица, които в съучастие, съответно като помагач, съизвършители и подбудител, са осъществявали изнудване спрямо други с заплахи, касаещи тяхната телесна неприкосновеност, имущество и оказване на психологическо въздействие и тормоз.